Здравейте хора, днес ще играем Кринца в Данди Съброярд. С бачко ми един ще е чудовището, един ще е играчът, който ще се крие. Но трябва да се скрием като такива герои, че да не може да ни намери. Или просто да видим бъгове. Мислихме за Кринца, но вижте топ 2 бъга в Данди Съброярд. Значи първият бъг, доколкото го знам, беше така. Чакайте, хора, че забравих. Какво беше бъга? Така. И да. Чакайте, като направите, може да излизате. Това е първия бъг. Към втория да минаваме, където ще трябва да играем като Бластарс. Започваме. Къде правим? Така просто правим. Къде влязох? Така и влизам в чешмата и може да бъдем някакво чешма да бъдем. Само като бъдем едно чудовище като него и сме чешма. Това е един бъг, който може да станем чешма. Ама сега да излизаме, ще ни трябва кученцето. Сериозно не мога. Хора, не мога да изляза. Скорни. И сега втория бъг ще ни трябва спрут. Тук ли е спрут? Сега на нас не трябва спрут. Така, виждате ли е това? Така. Не беше такъв. Да скачим най-отгоре и сем, че падаме като с глъста. Кога ще стана да се кача? Добре, тук ще ни трябва глъстенс вече. Не, скорнито опитаме. Скорни. Ма как беше да се качим по рама? Аз събрах как да се качим. Ето така. И сега избираме глъстенс. Това е третият хак, който някой не може да не го знае. Някой могат да го знаят. И сега просто избираме който да. И скачаме така. Виж аз съм какво. Чакай. И това е... другия бъг, мисля, че ако не се лъжа, ще трябва кученцето вече. Това са няколко бъга лесни. Не са много бъгове. Аз съм показвала първите лесни бъга. И ето, качихме се на компютрите. И станахме много. И тук сега като корни мога. И сега просто мога и така. Къде беше и тук? Това е бъга. Четвъртия бъг е това. Да, лесни бъгове са. Не са трудни бъгове. А другият да се качим на тези на Швумпол за трениране. Както виждам, няма да успеем. Това е трудно за Швумпол. Айде има Швумпол. Направо си най-грозното нещо на света. Къде беше в
една от тези стаи. Да може да може. Ще да скачим на шкафа и тук. Правим така. И тук на леглото на год и скраб. Тук не хора. Тук няма. Тук е на Бог. И това пътят бък, който е лесен. Добре. Това е петият пък. Другият не трябва е стая. Тук на гостна всяка не се лъжа. Да, клава стеница. И така правим и тук сме дошли. И тук на лампата и... Данди! Би трябвало хора... Би трябвало, ако не се лъжа. Това е другия бък, който да се качим тук и да видим като на статуя. Там нещо. За някакви бъкове. Опитаме и тук. Дали ще успеем да се покатериме. И да, ето е техната стая. Те си двама. Мата. Вероятно най-годината в страната и е най-високият асфалтопланински път 40. Тук просто хората скачиме. И сме най-голямото място. Това е шестия бък. И последният. Ще ни трябва педле, кученцето. Виж нямам. Кога ще стане? Ще чакаме време. Да, вече. Така. И ето е. Това сме като статия и тук сме хора. Ако искате такива видео на Данди да правим с някакви бъгове. Последният бъг. Забравих. Кой ти е седмия? Трябва да се върнем. Оп. Другото смачето да тук. Ще ли тук? Може да влизаме тук. Да. Така може да влизаме. Това е седмия най-лесен бъг за мен на света. Втория, осмият е малко труден, защото ще ни трябва авто и бобет. Добре, че имам бобет. И кое ще ни зареди? 12 доктора. Сериозно ли бе хора не може? Жах. Сериозно не може. Участието на суха настилка съм супер бърз, с съотношение 4 към 3 отзад и постигам 230 км в час. Извинете. Сега тук ще ми трябва бобет. И нищо не можах. Истинска мечта. Екипът заема места край пътя, за да заснеме най-важната финална сцена. Сериозно ли хора не можа? Това ще бъде най-трудната си клипа. Да, и после бобет. Сега чакаме да се реди. Хора, кога ще зареди?
ги чакаме. Оф, не беше хора така! Защо чудовището не иска да ме слуша? Чудовище, слушайте ме! Стига! Хора, това тъпо виви. Ще го щупа. Не съм викала, че ще го щупа. Но... За как не разбираш? Вече хора, този бък ще е най-трудният в клипа. Стана. Скъп опит. Не трябваше така! Махна ми са голи, бе, хората с бък, бе. Отново! Бък ти сах. Бърквам се вече кои герои да избирам. Как се не мога да се кача, Ма бахте колко съм. Не мога просто да направя бъга. Ма хора, силно са го примахнали този бък. Примахнали са го, най-добрият бък. Бък, който го имаше. Бък, за какво трябваше да го примахват? Виж, не може да излизам от играта. Да опитаме на другите нива. Айде да бъдем хора това. Има един бък, за да се скриеш от чудовища. Добре, да го направим, че е хич. Не искам да се опитвам. Просто. Тук. Ако се за такъв път на герой става. Другото ще го покажа набързо. Не искам няколко часа да се бавя. Тук. Да видим и да го открим. Ще покриваме закриваме. Всеки би го знаел. И това. Сега да видим на другото и на това ниво. С машините. И тук сме. Направихме си бъга. Втори. Чакай, обърках нещо. Ето се. 8 или 9 вече бък. И това. И още едно. Някои знаят е тук да се скриеш. И другото, никой мисля, че не знае, че е тук с голямото куче. Може да скриете тук и не може да ви видят. И тук не могат да видят. А просто тук няма. Тук. Хора, никой не игра на тези нива. Вау! И аз вече се очудих, че никой не игра. И няма повече такива бъгове. До скоро, хора. До следващия епизод.